Здравейте, вие сте с Говори България. Взехте ли си лодките? Ами ветроходите? В края случай може само микрофоните. Защото днес, приятели на Говори България, съм решила да поплуваме в няколко морета. Разбира се, Черно море. Ще стигнем до двореца Балчик. Но ще плуваме и в Житното море на Добриджа, и в Шафрановото море на Дулово. Там ни заведе една млада жена Фатме и ни показа колко красив лилаво кадифен може да бъде Шафрана. Ще отскочим и до Сребърна, защото никой така и не разбра от местните жители на какво се дължи този сребърен оттенък на езерото. Така че пригответе се, ще продължим с някои от темите, защото в Добруджанския земеделски институт в генерал Тошево поставиха сериозни проблеми. Сега в ход с една красива, жълто-лилава импресия отново. Приятели, всички тези красоти, съм длъжна да кажа, ги дължа на колегите от Асоциацията на селскостопанските журналисти в България, които организираха това пътуване. И така, продължаваме. Видяхте златното жито на Добруджа, а сред него намерихме един сребърен остров. Разпитахме местните хора, но никой и от експертите не можа да обясни на какво наистина се дължи това сребърно въздействие на езерото Сребърна. Едно е ясно, ефекта на носиите и обрядите тук са сбор от силно, щедро смесване на подетнически групи в Добруджа и една основна, това е тази на полянците. А на шестия фестивал на Добруджанското кулинарно изкуство, където попаднахме в Сребърна, сред багри, таланти, охайния, гозби, на всякакви подправки, питки и манджи, изкочи като една тежка житварска песен, нещо като мяра за търпение. Колегите от Асоциацията на селскостопанските журналисти направиха така, че всеки си я преоткри на този фестивал, но аз бях някак подготвена от разказа на Надя Бочева, колега, която си е от Силистренско, и точно тя ни нагости предишната вечер с една малка тайна от раклата на нейната баба. Това е динения мед, типичен точно за този край в Силистра. На другия ден с оператора Колю Ганчев се гмурнахме във фестивалното море, за да открием една много важна разлика. Разликата между маджун с метла, златна метла, и точно тази диня мед. Открийте и вие. Беше нещо като едно тъмно островче, такъв е вкуса на тази вкуснотия, сред многото бели питки и постни ястия, които са особено характерни за Североизточна България. На помощ ни дойде и етнографа, и кмета на Сребърна. Оказа се, че той гледа кайси, но за проблемите след това. Сега кулинарни багри. Да, майка няма
Какво е характерното? Значи тук в Добруджа може да се наситите на най-хубавите танци народни. Те са тежки. Тежки, жетварски, да. Хороводни, типично. Стъпали на земята, да. Типично с обрядиката, която е свързана с тях и шарената пъстра китна носия. Да. Носията е няма равна на себе си, тя е слънчева. Да. Ще видите от Северна Добруджа, които са дошли черненци с ярко жълтото оцветяване на бариша на забрадката. Характерно. В Сребърна много се правеше, но преди 30 години почти. Да. Населението застаря и няма кой. Сега младите, никой не отива да се и метли на нивата, да ходи да бере метлата. То трябва да се олющи с ножа стъблото, после се минава през специална машина да се цеди, после се сока се сгъстява. Просто е много трудоемко. Може ли, защото ти сега се изказваш като земеделец, да направиш една асоциация между местните култури, съхраненото от вековете тук в житницата, това, което сеем и това, което сега е тук. Има ли проблеми, има ли нещо, което те вълнува? Връзката между земеделието и сутрата на Добруджа. Ами има, защото много рядко култури вече семи от това, което се е сеяло преди години. Това е изчезна. Ами, едно време сеяхме бустани, даваха бустани на нивата, всяко семейство имаше по половин един декар бустан, сега няма никой. Аз си сея градината цялата с динито и лято беше сията градината ми. Исках да си направя динен маджун, но просто липсвах 2 месеца от тук и не можах да направя. До година живот и здраве ще си направя маджун. Време за сравнение. Понякога журналистите изненадват самите себе си, докато разказват за гласа на бащите и питат, но някак отстрани, кой ще пренесе традицията, уменията на дедите. Ето сега една версия на съучастие. Разказахме как от 35 години оцелял маджуна с захарна метла, обаче как да оцелее онова нещо, което Надя ни разказа. Всъщност, как е оцеляла тази рецепта, когато вече няма толкова много бустани? И за какво беше тя? Това е една много характерна рецепта за Силистренския край, динен мед, който не е истински мед, а се произвежда само и единствено от диня, която 24 часа се сгъстява на огън, за да се премахне влагата и да остане захарния сироп. Тази рецепта може да оцелее единствено благодарение на търпението на хората, и на това, че продукта действително е много вкусен, въпреки че толкова е трудно да бъде приготвен. Историята има една втора сюжетна нишка, Надя. Кой пази рецептите? Когато и рецептите се загубят, ти я знаеш. Тази рецепта са правили бабите ми, прабабите ми. Сега младите хора просто не го произвеждат. Динения мед е твърде трудоемък, отнема твърде много време. Така че в момента моите хора нямат време да приготвят продукта. За едно шишенце динен мед, аз уверявам, чудесен е. Колко дини трябва? За едно гърне динен мед, баба ми казваше, че трябват една каруца дини и една каруца дърва. И 24 часа бавно варене на огъня. А цената ни поощри силно. Защо пък не намерим и етнолог? Да ни каже кои са гребенци, кои харцои, колко са в крайна сметка всички тези подетногрупи в голямата на полянците и кога всъщност тя дава добруджанската? Откъде идва Добруджа? От кога? Добруджа е една нова етнографска група. Появила се е по стечение на обстоятелствата от порядъка на началото на 19-ти до 20-ти век средата.
В това число следва да подчертаем, че Добруджа попада в голямата етнографска група на полянците. Полянците започват от река Искър, приближавайки се до Търново, Свищов, минавайки до Шумен, Преслав, Съртовите на Провадия, преди Варна, нагоре до Силистра. Това е голямата полянска етнографска група. И какво искаме да подчертаем? За да бъдем по-точни, веднага слагаме отделните малки подетнографски групи в голямата полянска. Да. В нея влизат елийци, които населяват земите до 5-6 км около Дунавската равнина. Гребенци, автохтонно старо българско население, влизат харцой, а поляне значи и харцой ратой. Има такава вече обособена етнографска група, която започва тук някъде си от параметрите на Тутракан до към Ряхово-Русенско. След това влизат в тази територия така наречените главанци, балканджи, влизат тракийци, влизат рубци. И в последствие вече на тези неща, в голямата полянска група, навлиза термина Добруджа. Добружанци са... Кои години? Това е 19 век. А преди това... Когато започва преселването на многото групи в периода на Османо-турските войни, тази поредна 1828-1829 с Дибич за Балкански, и се появява точно тогава вече понятието Добруджа, добружанци. Ще ви разкажем за Сребърна. Сега пеликаните ги няма, освен онази бяла точка далече-далече там, но можем по друг начин да ги видим. Само, че на мен ми се иска да почерпя от Сребърна. Да, зад мен е езерото Сребърна. Малко метафори за това колко сребро похабихме в Североизтога, в красивата наша Добруджа. А сега сериозно, за шансовете на плодовете и зеленчуците в района, за загубените стари семена и сортове, защото тук кооперацията е активна, операторите произвеждат всякакви плодове и най-вече кайсии. Вярно, годината е слаба поради замръзванията. Субсидията обаче си остава все така недостатъчна. А конкретното предложение на кмета на Сребърна е тя да достигне поне 600-700 лева, колкото европейската. Кажете ни, кой е проблема тук и кое са даровете на земеделска Добруджа в Сребърна? Проблеми в бранша на земеделието не мога да кажа точно, но мога да кажа относно отглеждането на кайсии. Аз съм земеделски производител, имам 130 декара кайсии. Най-големият проблем за тях е субсидиите, които получаваме, са много малко, недостатъчни за обработката на дървесината и за рисковите, които всяка година имаме от градушки, понеже нямаме покритие от градушки и сме съгласни всеки да отдели някакви дребни средства, да могат да се направи такива обстановки, да могат да се запазят културите от градушка. Другия проблем, казах ви, субсидията, която е минимална, също така нямаме и преработвателно предприятие в региона. Наистина имаме дълбока нужда от
преработване на кайсивите продукции. Председател на Дунавските овощари бе по-конкретен. Субсидиите за овощари в този район да бъдат поне 40% от себестойността, не 4-5 както сега, когато са още повече сред това пшенично море. Не може на декар за пшеница и овощки да е равно. Кажете вие като овощар. Ами за получаваме около 200 лева. Нямаме такива субсидии, обаче за препарати за около 200 лева се получава за кайсията, която е недостатъчна. Ние пръскаме по 10-16 пъти. Благодарение на румънците идат, прекупуват нашите кайси, ги вземат на 60 стотинки, на 50 стотинки и ги препродават в Румъния, понеже ние не можем да отидем там, не знаем езика и там ги продават по 1 лев ли, 2 ли, колко не знам. Денят преваляше, а фестивалът така и не свършваше. Пове от Дунава донесе истории за залез, за любов, за реализъм, на средния и по-скоро слаб улов, за деня и за сезона, също и за недоразвития туризъм в съседното село Воден. Но тежките думи и на кметицата, и на рибарите не можеха да разсеят онова широко, ведро настроение на наредените лодки. Време беше за дунавски валс по залез. Докато чакаме рибарите отдолу да разкажат истини за Дунава, по Дунава, кажете малко за поминъка тук, за едно рибарско селище. Поминък е определено, рибарите риболуват, някои за хоби, някои за препитание. Не ли да използваме Дунава? Думата не е точната, но Дунав дава дарове, които ние не сме доразвили. Това е моето впечатление. Хайде да броим. Какво има да речем от другата страна или какво би могло да има под този залез по това време? Виждаме какво има. И какво ви се иска? От наша страна е брега по-добър. Да? От другата страна е по-нисък и не е населен. Не, но като, като възможност за туризъм, алтернативен, за разходки. Мисли се да се направи рибна борса. Да, рибна борса. И на околните рибари да събират тук рибата. Много ми е приятно. Ваня Манолова, AgroTV, говори България. Какво говори Дунава днес? Добър ден ли беше? Еми, като всеки ден среден улов. А какво значи среден улов? 50 кг риба. 100 и? 10 кг риба на ден. Тази година много слаб риболов беше. Фащаме риба, дребна риба само в момента. Много видове са, но едра риба няма. Остана, къде изчезна? Къде изчезна? Шаран, сом. Ага. Сам, сам говори, бе тук има улове. Сом го не. А есетри? Есетри имат, те са забранени. Как общувате с румънските си колеги? Ми не общуваме. Въобще? Въобще. Само са едосове. Еми, арестуват ни. Ето сега, например, този остров е български. Да. Как се казва? Ми острова Ветрен се казва. Как? Ветрен. Ветрен. А, Ветрен. А този въобще? А румънците се казват, че острова е техен. Да. И... Не ви дават там да... Не ми дават, да. Вие сте с Говори България. Спомняте ли си, тази година ходехме из кюстендилските села и в един от репортажите носехме едно шише, през което условно не трябваше да мине кюстендилската череша, за да бъде едра. Такива са условията на изкупвачите. Но пък ако е много едра, повече от 22 мм, тя пак нямаше шанс да бъде изкупена. Играехме си с метафорите и коментарите цяло едно лято. Наричахме градините девствени, а на едрелите клони, чийто плод остана необран, нещастни.
Случва се и с ябълките, и с прасковите, и с кайсиите, понякога, приятели на Говори България, знаете, когато обикаляме, докато други страни изкупуват, например Румъния със стар вкус към нашите старини и доброжанското злато плодовете ни. Други пък имат специална квота да изкупят българските плодове и след това ни ги препродават. Ето това научихме от председателката на най-голямата кооперация в Силистренско, професор Иширково. Това е селото, където се намира тя. Тази кооперация гледа около 2000 декара кайси, праскови, череши, колиандър, всичко много вкусно, различно от житните и зърнените растения. Иначе гледа и такива, 30 000 декара. Мисля си, в скоби го казвам, такава кооперация няма начин да влезе в общата епитафия за загниващите и загиващи български кооперации. Тя ще оцелее. Но сега думата ми е за друго. Как да не бъдат ритнати нашите родни плодове, зеленчуци? Как да се пазят родните семена, сортовете? Справка, например, може да вземем от Полша. Какво направи Полша? Просто правителството обеща да изкупи едно огромно количество, мисля, че 500 000 тона ябълки. Защото ако се остави на прекупвачите в това свръхпроизводство, така си го нарекоха и те, докъде стигаме? 11 гроша там, полски, за килограм. В този тур на колегите от Асоциацията на селскостопанските журналисти мене силно ме впечатли, че учените от Доброджанския земеделски институт генерал Тошево поставиха всичко това в контекста и на пшеницата, на Златна Добруджа. Как да оцелеят родните сортове пшеница, които очевидно не дават по-лоши добиви при еднакви подготовки и еднакво торене. Чуйте отказ, продължаваме новините, ще продължим и едната седмица. Стресови природни условия от суша, а после от валежи в началото на жътвата, са причина за 20-25% по-нисък добив на пшеницата в сравнение с миналата година. Това пък обобщиха учените от Земеделския институт край генерал Тошево. И все пак. И в крайна сметка се получаха нормални добиви, нормални за Добруджа. Тук ги виждам дългогодишни земеделски производители си и знаят, че и не добиви от среден добив за Добруджа от 500-550 кг на декар си са нормални добиви. Според учените от института, пренебрегването на качествени и родни сортове е факт. И тъкмо това, сумирано с стресовете на природата, може да доведе до поскъпване на хляба и боледуване на земята. Нарекоха по-чувствително от нас, които не умеем да щадим почвения си ресурс. И отчетоха някои груби грешки на производителите, като 80-100 кг амониева селитра в рамките на един вегетационен период. Не може при 10 милиона декара, грубо ги казвам, 10 може да са 11 милиона декара пшеница, да имаме само 1 милион декара, които няма и милион, но ще ги смятаме. 1 милион декара, които да са покрити с пшеници, които са от качествените групи, говоря за А, и бе едно група, средни с повишена сила. И да очакваме да добиеме качествена пшеница в размер поне 50% от добитата 5 милиона и 600 хиляди. Някъде толкова е по статистика в момента прибраната пшеница. Гроздето, смокините, пъпишите и кайсите край двореца в Бълчик, смесени с мед, се оказаха подходящи за на традиционен вкус на виното. Плодово вино от смокини, плодова ракия от пъпеш и ракия от тиква. Ще плуваме в синото, иначе наречено Черно море край Балчик, за вкус на вино в идното издание. Поплувахме в езерото Сребърна. Сега нека ви заведа в едно шафраново море. Това е морето от шафран на Фатме. От лилавите, от блясъци на този шафран в това море някак изскочи младата жена и беше ведра. Да, беше ведра и не се оплакваше излишно. Нито от това, че шафран е деликатна стока, че може би възвръщаемо сериозна поради големината на луковиците идва едва на четвъртата година, че те може да загният, когато дъждовете са по-обилни или пък да се засушат и искат специална грижа. Не, тя не се оплакваше, може би защото се беше върнала в родното си Дулово.
Аз го имам това търпение, усмихва се Фатме. Не ми тежи този иначе деликатен труд да се отделят от другите малките червени близалки, езичетата или мустачките, кой както иска ги нарича. Така че от декар получавам 750 грама сух шафран. Толкова ни е добива, а от това пък спечелихме 9000 лева. В някои страни по света, знаем, да речем Франция, Италия, Швейцария, от декар шафран може да се стигне до 20 000 евро. Може би младата жена плуваше в това шафраново море с лекота, защото се бе върнала в родното Дулово. Бе се уверила наистина, че златна Добруджа за всичко става и за лилавия шафран. Включително и за тази изящна култура, типична иначе за по-средиземноморски ширини. Усещането в полето бе за мекост, за жълто-виолетова кадифеност. Към източната култура, която казват помага срещу рак, перде на очите, депресия и ред други заболявания, Фатме поглежда преди 6 години. Родена е в Дулово, но в Турция прекарва цели 27 години. И после получава подкрепа от мъжа си. Завръщане обратно. И напред. Към експериментите. От преди 6 години почвах на тая работа от Турция. Просто като интерес се занимавах и отидох на Сафран Балкарабик, се казва. Там го гледат като шафра. Какво е това? В областите, в Турция. Как се казва шафран? Карабюк Сафранбол. Нали, турския сафран и името му идва от там. Сафранбол. И там се интересувах, нали, гледах как го берат, нали, как го гледат. И след това, преди 10 години мислих да се върна в България, нали, на нашия район. Обаче, като мисълта, ще расте ли тук, няма ли да расте. Взех от три места от почвата, като да пробвам, да, в Истанбул, в някакъв лаборатор го пробвах и 100%, нали, изляза, че ще мога да го гледам. В луковичките и в размера ли е истинската тайна на шафрана? Какво зависи от тях, от бързото им множене? Посреща тя с търпение цялата кавалкада от журналистическо любопитство. Защо наистина шафрана избухна като тема и шанс у нас? Защо нейният е бил шафран? Зависи от големината на луковичката. Примерно първият, вторият 7-8 хиляди излиза на декар. Да. Примерно. Ако правиш от трети номер или от най-малките, дето продаваме с килограм, тогава 4-5 хиляди долу-горе, нали, излиза. Четвъртата година полята на Фатме са вече 12 декара. Бере ги, разбира се, ръчно с 8 човека. Има сушилня за прашеца. Само втората седмица на септември включва някаква механизация за косене. И така, представете си, за месец и половина-два, от 1 август до края на септември, всичко е свършено. Повечето ръчно, от съденето до прибирането на цвета. Фатме отново изтъква лесното, там където друг би се спънал в подводни рифове. Нали плува в лилавото море, в златна Добруджа? Между другото, шафран като значение на думата казват означава жълт. За сега нейния шафран други го преработват в Турция, главно за козметика, от стрития прах на червените близалки. За сведение, освен червените мустачки, както ги нарича Фатме, лилавите листа също могат да се използват за подправки, за сладкиши. За сега тя не го прави, но смята да разшири своята дейност. Казва, че производството на шафран е като да имаш банка. Едва на четвъртата година почва една възвръщаемост. Трябва риск, но по-добре вложи в шафран, отколкото в банка да губиш от инфлация с големи лихви. Кажете как вие сте на четвъртата година. Се връща този риск. Това е интересно. И как се решихте тук на севера? То обикновено е на юг, Средиземноморието, хълмовете. Обаче изобщо като на север не му пречи. Mm-hmm. Или да е много сняг. Пак се става. Почвата е важна. Да, почвата е важна. Yeah. И изглеждането, почвата е хубава. 100%, нали, от анализите прави резултат. Нищо нямам. Обаче то се размножава. Примерно, ако тая година имате един декар шафран, mm-hmm, след две години то става 2 декара с, да, малките луковички. Ако искаш, ги гледаш и повече почваш направиш. Ако искаш, примерно аз имам кооперация за тук и ги продавам. Вече и хората се интересуват и те искат да гледат, нали, от всякъде печелиш. В Дулово вече действат кооперация за производителите на шафран. Те са общо около 20-тина с 30 000 декара земя.
аз обичам, признавам пасищното животновътство. То е просмукало дъха на нашата земя, на нашите хора от селото, които ни хранят. В случай обаче наистина ме впечатли една по-новаторска ферма, която те първа още сигурно ще се развива, защото тя е стъпила на един бащин завет. Модерното животновътство, младите хора в тази кравеферма поемат от бащата и вкуса към риска и точно тази порода, Холштайн фризийска, която те доразвиват. Защото когато идват тук, мисля, че през 2000-та година, да, точно така, те завърват един срутвал се телчарник. На ръба е бил. Или ще се срине, или ще продължат. Продължават и по фар, и много проекти. Последният е за робот. Добре, може ли робот там в Североизтока, пък защо не се разширим като въпрос в Северозапада, и това е Северна България, и това е Добруджа, да замени липсата на работна ръка, по която проляхме толкова много сълзи. Това е последният им проект. Нека отидем сега, ще задам и този въпрос. Животните им са общо 400, но основните Холштайн фризийско говедо са 210. Генетичният материал от Америка, Канада. Селекционирането е истинско. Не е етикет за всевъзможни експерименти с издръжливостта и с породите, просто за да се вземат субсидии. Колко са юничките? 80 бройки са в момента, като не са осеменявани още. Пасища също обработваме, като ги да общински пасища. Като субсидиите ползваме за, нали, за пасищата, да купуваме допълнителни зърна, нали, да си помагаме с субсидията. А пък пасищата ги косим и ги балираме, също ги вкарваме в храната. Ти като си гледаш твоето стопанство, то за всеки е индивидуално, нали, как си гледа, нали, както при децата. Мога да кажа, че и кравите така ги гледам. Нали, като я наблюдавам тази крава, аз знам, че днеска тя не както изглежда, си изглежда по принцип, нещо не е наред. Цялата работа е да се обръщаш внимание на животните, както при децата. Е, така ги гледам. Право е заглавие. При кравите всичко е лично. Да. А къде подавате, защото е на дневен ред промяна на наредба 26? Знаем, не е едно и също пазар, да речем във Варненско или някъде във вътрешността? Не, започнахме във Варненско като разнос, но просто се отказахме, защото пък наслагването на процентово на цените вече стават много над нашите. А гледали сте или така да мислите към разширяване и към месодайно или не, други млекодайни породи? Не. Защо точно тази порода? Аз като снимам така и за България, този въпрос зрее. Защо точно тази порода? Ми не знам, така сме започнали, защото пък това ми е като, нали, на нашето семейство, наследството от баща ни е това. Той е купил от селекционния в Добрич 12 или 15 датски крави, които от тях те са ги внесли, за да правят генетичен материал в нашия селекционен, тук като, как се води, селекционен контрол. И оттам това наследство всъщност, той е като много хубави крави внос са направили. Като зестра. Да, и от тях ни започваме да ги размножаваме. Всичките ни потомства са вече като изчистени напълно. Ние никога не сме осеменявали естествено, само с американски, с немски бици, канадски. И смея да кажа, че съм доволна от тази порода и си ги харесвам. Не съм ви разказала всичко за Радослава. Гледайте Говори България и идната неделя. Още за кравефермата в Генерал Тошево. Още за кооперацията в Професори Ширково. И разбира се, тайните на Балчик и вкуса на виното там.
и разбира се в двореца на една кралица, с историята на една любов и вкус на нетрадиционно вино, и на смокини, и на мед, и ще видите какво още.